Аз съм Денис, вие сте с Freestyle България TV. Това е първото онлайн издание, което ще бъде изцяло на български език. Ще ви обяснявам трикове, комбота. Ще ви помогна да се развивате бързо, като ви показвам начини и подходи на трениране. Ще започна от начинаещите. И така лека по лека ще качвам на по-горни нива. Също така ще ви запозная с новини от цял свят. Говорим за фристайл средата. Ще започнем с това, че фристайл се дели на 4 различни стила. Това са Lowers, Uppers, Sit Down и Ground Moves. Lowers е когато си прав и играеш на 21. Sit Down е когато сте седнали и играете на 21, правите различни трикове. Upper са трикове с глава и общо взето с горната част на тялото. И Ground Move са триковете по земя. Освен че фристайл се разделя на 4 стила, той може да се раздели на още 2 стила. Креатив и хардкор. Хардкор е последователността от много трудни трикове един след друг. И това го практикуват фристайлери от по-висок клас. А креатив може да се започнете да тренирате и без да сте толкова напреднали с начинаещи трикове. Ето сега ще ви покажа двата стила. Нека започнем с хардкор. Ето сега е креатив. Ако се занимавате с Lowers, е хубаво да решите кои трикове ви харесват, кои ви се отдават. Също това е много важно, защото ако някой трик не ви се отдава, ще ви е по-трудно да го научите, но това си е вашето собствено решение. Та така, фристайла и по-точно лоуър стила се разделя и на in и out, което е вътрешен и външен стил на български. Малко звучи странно за фристайлерите, но на английски in и out. In стила, както казах, е навътре, out е навън. Тези начини на загряване са много важни, защото ако не загрявате, може да си навлечете контузии, които са много неприятни, да ви накара да прекъснете, да тренирате фристайл, което лично за мен е голяма болка, защото без фристайл не мога. И просто не е приятна емоцията и затова добре тренирайте, но първо загрявайте. Днешният трик, за който ще говорим, е най-известният. Може би всеки, който тренира футбол или се интересува от фристайл, го знае. Това е Around the World. Превежда се около земята. Но името му няма значение. А сега, ето ви трика, ще ви го покажа. Този трик е един от най-лесните в фристайла, може би най-лесният. Като го научите и го усъвършенствате, ще ви е много по-лесно да научите нови трикове, като говорим, че той е един от основните. На неговата база има още много трикове, двоен Around the World, той се нарича Lemons Around the World, и троен Пале Around the World. Ето сега ще ви покажа едната. Ето това тук е Lemons Around the World. А ето това е Пале Around the World. Този трик е един от най-трудните в света. Говорим за 3 Revolution. 3 Revolution трикове са тези, които са с 3 движения. И този е един от трудните трикове в фристайл, но сред 3 Revolution триковете е един от лесните. Научите Around the World е добре
да научите да го правите много пъти, един след друг. Тоест, multiple around the world, както е на английски, или много пъти, да. Значи, като го усъвършенствате и го правите много пъти, ще ви е много по-лесно да научите двойния around the world, което аз лично го научих след като се научих да правя много пъти around the world и почнах да опитвам да си превъртам кръка два пъти. Има много туториали за around the world и за lemmas around the world. Имаше даже един на английски за паля around the world, но аз за туториали сега няма да говоря, само ще ви говоря как да започнете с фристайл. Освен Multiple Around the World, има и Mirror Around the World, това е като редувате In и Out. И в интерес на истината е много забавно, може да пробвате някакъв път. Тук и съм снимал три комбота с Around the World In и Out и с Lemmas Around the World. Нека ви ги покажем. Мисля да прекъснем днеска, защото започна да вали. Следващия път, трика за който ще ви говоря, Half Around World. Ще ви покажа комбото с Half Around World и Around World от днешния път. Как да го научите по-лесно и успех с тренировките!